Симеон Матев, климатолога, на когото разчитаме винаги, когато стане студено или пък горещо. Чакай. Симо, какво се случва с това време? Хич не съм доволна, да знаеш. И чакай, кое време сме? Идва ли вече есенно-зимния период? В смисъл, ще го усетим ли трайно? Не, чак толкова не е. След хубавата неделя, след хубавата събота, с тези хубави температури, днес направо все едно не е било вчера. Така, първо... Давай. Усети ли хубавата събота и неделя, за която ти бях? Добре. Да. Сега по-сериозно. Действително есента напомня за себе си и крайно време да го направи. Днеска застудяването е факт. Облаците са разкъсани, има и слънце, което смекчава. Къде е това слънце тук в Кръзградата? В студиото го няма, но ако излезеш след малко... Извинявай, но след 5 минути ти свършва предаването, добре. Ще го усетиш. Но е лъжовно слънце, защото духа студен вятър. Откъде идва този студен вятър? От северо-запад е в момента в Западна България, в източно от северо-исток. Имаше такива прогнози, вчера беше ветровито вечерта. Специално в София не е кой знае колко силен. Поривите му достигат 30-40 км в час, но има места в страната, където достига до 60-70. Не е много знае страшно, каква но опасност, не е но все пак да, трябва да си има едно ум. До вечера този вятър ще отслабне, но пък утре така отново ще се заоблачи и най-накрая ще превали дъжд. Доста ценен дъжд за повечето земеделски стопани, защото сушата е доста сериозна към този момент. Този дъжд утре ще бъде повече в Западна и Южна България. Очаквани количества без никакви проблеми относно инфраструктура и наводнения от порядъка на 5 до 10 литра на квадратен метър. Просто ще освежи горния почвен слой, дори няма и кой знае колко да подобри положението с посевите. По-важното е, че след този дъжд утре, доста хладен ден се очертава, максимални температури утре между 10, 15 до 18 в по-топлите места. Но след това в сряда облаците се разкъсват, слънцето отново се появява и в четвъртък с топъл югозападен вятър температурите ще се повишават доста чувствително и петък, събота и част от неделята отново страхотно. По-скоро лятно време. Лятно, защото сутрин ще е хладно. Няма как да не е, защото нощите са дълги. Но през деня с този топъл югозападен вятър температурите отново ще достигнат 23-28, а на места дори и 30 градуса. Така че това застудяване в началото на седмицата бързо ще бъде сменено с затопляне. За море ще става ли? Да, абсолютно ще става. А водата? Сега като водата градуси, студ? Малко изтива. Не, чак такъв студ. Вчера беше 21-22 градуса. Хладничко си. Не е толкова хладно, защото за октомври месец организма поради по-малката слънчева радиация, която поемаме, някак си привиква към по-ниски температури и ни се струват по-топло, отколкото същите температури бихме ги усещали през лятото. Така че има един субективизъм тук. Иначе температурата на морската вода, да, не е приятна, кой знае колко закъпане, но, както казват, става. Става и ще става и тази събота и неделя. След което очакванията са от 23-ти ново застудяване да имаме. То така се получава преди две седмици в понеделник застудяване. Миналата седмица понеделник застудяване и за сега изглежда, че и следващата седмица в понеделник отново застудяване. Проблемът тук са липсата на валежи. Не самите валежи, а тяхната липса. Защото в момента земеделските стопани подготвят земята за сеене с есениците. Това е пшеницата, която до година ще жънат. И тя в момента, след като се засее, се нуждае от вода. И понеже така водните запаси са изчерпани заради лятната суша, сега е много важно да вали, а за съжаление на небосклона, освен някакви валежи от рамките на 5-10 литра през следващите дни, други не се виждат. Очакванията са обаче през ноември това да се промени и ноември да бъде по-дъждовен месец. Опасно дъждовен или все още не може да се прогнозира да, с точност? Да, толкова е дълъг период и ти самата знаеш, че не може да се прогнозира с точност, но очакванията са ноември да бъде отново по-топъл, но с повече валежи, което така да вдъхне глътка въздух на всички, които очакват тези валежи. Защото валежите не са важни само за земеделските стопани, те са важни за всички нас, защото пълнят язовирите. В момента
Не, че са на много ниско ниво, но има доста места в страната, които изпитват така недостиг на питейна вода. Големи градове в момента са подложени на режим на водата, което в 21 век е малко, как да кажа, не много комфортно за хората там. Не е много и нормално. Не е и нормално. За сега, 29 октомври, денят Хикс за много населени места по отношение на изборите. О, да. Да, далече. Зачудих се, защо пък точно 29 октомври си кираш. Така, защото преди малко да, говорихте включих. За изборите. Да, идват по принцип така, много хора свързват, че по време на изборите има голямо значение какво е времето за избирателната активност. Защото голяма част от хората спрямо това какво е времето си избират други дейности, а не да отидат пред урните. Бързам примерно, да успокоя. Да предварителни, така, ние в нашия университет решихме да направим едно така изследване предварително, без кой знае колко все още готови резултати, но предварителните резултати сочат, че времето няма голямо влияние върху изборните резултати, защото проучихме повечето дати, чакай, на които имаше избори. Изборните резултати или избирателната активност? Избирателната активност, моя грешка. Избирателната активност не зависи много от времето. Тоест идеш да вали, да гърми идеш, хората, ако си така, решили ако да гласуват, решил да гласуваш, отиваш и гласуваш. Сега може да има в рамките на 1 до 3% някаква флуктуация спрямо времето, защото ако ти се колебаеш, обаче точно в този момент вънка се изсипва дъжд или времето е неприятно за излизане, няма да отидеш. Но това е малък процент от хората. Повечето, който е решил да отиде, отива и гласува, независимо от това какво е времето. Добре, и да завършим с една прогноза. Тя е малко по-дългосрочна от гледна точка на октомври. Разказа какво ни очаква. Кога обаче да се установи онова есенно-зимно така време, към което вече няма на къде да се противим, защото ще влезем и в месец ноември, ще влезем в месец декември, зимата също така ще настъпи. В момента, кога да прибираме летните дрехи? В момента в Европа текат интересни метеорологични събития. Северната част на континента изведнъж рязко се зазими. На Скандинавския полуостров, в северните части на Финландия вече има снежна покривка. Ровиньеми, коледната столица на света, вече е покрита със сняг, което е малко по-рано от обичайното. Това рано зазимяване на север не означава, че задължително ще дойде насам, но почвата, както се казва, е подготвена и най-вероятно през ноември твърде така. Има голяма вероятност да кажем, че ще видим първия сняг, което е в съвремието е малко по-необичайно. Има много време до тогава. Първо, отново да повторим, до края на октомври снежни обстановки са много малко вероятни. По-скоро ние трябва да гледаме дали ще вали дъжд, защото обясних защо преди малко. И дългосрочните прогнози това показва до края на октомври, въпреки че времето ще е динамично, сериозни и чувствителни застудявания. Утре ще е, може би, един от най-студените дни до края на месеца, след което отново 30 градуса. После пак ще имаме застудяване. И вече по-съществените есенни така усещани ги оставаме или за последните 2-3 дни на октомври, или за ноември. На ноември. Но до тогава, както казваме, има много време и вода да изтече някъде. И предполагам, че отново ще се видим и ще уточняваме подробностите. Тоест, да не те питам изобщо това, че имаме по-топло есен, означава ли, че не. Зимата ще е по-мека? Изобщо няма, тия дългосрочни прогнози нямат общо. Няма никаква корелация, т.е. зависимост между това какво е сега и какво предстои да бъде. Въпреки това, този дълъг период на наднормено време, което юни, юли, август, септември, има статистическа така предразположеност, че все пак някъде ще му излезе края, ма да видим къде. Добре, си, благодаря ти много. Давай и на финала да си го кажем това хубаво послание към зрителите, както всеки път. Едно, две, три. И нека времето бъде с вас. Чудесно, благодаря ти. Симеон Матев, на когато разчитаме.